Уважаеми представители на медиите, добър ден и благодаря, че се отзовахте на нашата покана. Поводът на днешния брифинг е едно изпълнено от служебния кабинет обещание. Именно тук съм, за да ви информирам, че точно както заявихме и обещахме на 7 ноември, след предварителната оценка от страна на Европейската комисия и точно до деня според нашите планове и очаквания, днес България официално получи средствата по първия транш на Националния план за възстановяване и устойчивост. Получаването на тези средства в размер на 2,7 милиарда лева беше фокус на нашата работа още от самото начало на този мандат. Тази добра новина за България днес е факт, въпреки многото спекулации и различни твърдения, опасения, че пари тази година няма да получим, че по някакъв начин Европейската комисия не е планирала тези пари за България. Напротив, както и обещахме, така и се случи. Получаването на тези пари е резултат от работата на правителствата и институциите от началото на механизма за възстановяване и устойчивост през юли 2020 година, но и сериозна част от тази работа беше работата, която ние свършихме ударно в началото на този мандат на служебния кабинет, а именно по изчистване и бързо решаване на няколко казуса, няколко завещани проблема, които ни не позволяваха веднага да подадем искането за плащане. От тогава насам във всички мои интервюта и на вашите въпроси, кога ще дойдат парите, съм казвал, те ще дойдат през есента. Днес е 16 декември, астрономическата есен в България завършва на 22 декември, навън е слънце, 10-12 градуса, така че смятам, че сме спазили това обещание и се надявам, че сме дали един добър пример на обществото, че могат да се спазват обещанията и то в дадения срок. Извън шегата, нека сериозно да отчетем процедурите и процесите, които се случват, защото те ще се случват по този начин и при следващите искания за плащания. А именно, България получава този първи транш на безвъзмездната подкрепа по плана за възстановяване и устойчивост в размер на 2,7 милиарда лева, след като получи предварителното одобрение, позитивна оценка от страна на Европейската комисия на 7 ноември, Това беше одобрено от всички държави членки в така наречения икономически и финансов комитет в края на ноември, след което Европейската комисия официално имаше възможността да даде зелената светлина и да пусне плащането към страната. Получаването на първия транш демонстрира доверието на службите на Европейската комисия в капацитета на българските институции да провеждат реформите, които са заложени в плана за възстановяване и устойчивост, както и в системите за контрол и управление на плана. Позволете ми да отговоря на няколко често задавани въпроса за какво ще се използват тези средства. Тези средства са преведени в сметката на Министерството на финансите. Част от тях ще отидат за проекти, които вече са стартирали. Такива, например, са процедурите за бизнеса, за малките и средни предприятия, за технологична модернизация. Такива процедури, които Министерството на иновациите и растежа вече направи, имаше огромен интерес към тях. Част от тези средства ще отидат, например, за тази процедура. Например, те ще отидат и за вече започналото изграждане на третата линия на метрото в София, за което поздравявам Столична община. Част от тези средства ще отидат също така за системата Тетра, която имахме няколко въпроса, които трябваше да се изчистят по обществената поръчка, както си спомняте, а другата част от тези средства ще отиват в новите процедури, новите проекти, които тепърва започват в идните седмици. Такива, например, са проектите по отношение на енергийната ефективност в жилищен и нежилищен сграден фонд, проекти по отношение на ВЕИ-та на покривите, проектите за външно изкуствено осветление, които са изключително важни за общините за подобряване на енергийната ефективност. Всички инвестиционни проекти в плана имат ясно зададени параметри и планове за изпълнение. За да не се отнасяме в хвалби, нека обаче да кажа и друго. При нас има още много работа и докато не я свършим, ние няма да можем да подадем следващите искания за плащане. Следващото искане за плащане, знаете, включва 66 ключови етапа и мерки и докато ние не сме се справили с всички тях, България няма да може да поиска следващите средства. Много пъти се чува в последните месеци, от лятото насам, изключително много изказвания, обещания от страна на политическите сили, че те ще се съсредоточат, ще се фокусират върху законодателството, което ни е нужно по плана за възстановяване и устойчивост. За съжаление, в сряда видях именно обратното. Видях, един от законите беше отхвърлен от парламента, Закона за защита на лицата, които подават сигнали или публично оповестяват информация за нарушения. Това е закон, който цели да защити тези хора, които подават сигнали за неправомерни действия, за корупция. Закон, който транспонира европейска директива
и който трябва така или иначе ние да въведем в българското законодателство. Иначе ние вече сме в наказателна процедура, така или иначе трябва да го введем още преди 2 години и българските граждани ще плащат санкции, ако не го въведем. Често чуваме да се твърди, включително и от множеството политически лица, че искаме и тук нещата да са такива, както в Европа. Но когато дойде време за действия, изведнъж се намират причини това да не се случва, намират се оправдания, тук не става, много е сложно, много е трудно. Средствата по плана за възстановяване ще идват срещу реформи и срещу изпълнени, постигнати резултати. Това го повтарям непрекъснато и няма да се изморя да го повтарям, защото трябва всички ние заедно да осъзнаем това. По-високия стандарт на живот, по-добрата социална система, по-добрата образователна система, реформите, които трябва да се случат, например, в сферата образование, за да бъдем на така световния стандарт, както истинските визионери искат това да се случи, те ще се случват само ако има политическа воля за това. И аз много ми се иска да намерим такава, защото ако такава липсва, рискуваме да останем в периферията на Европа и за напред. Така че трябва всички последователно и отговорно да работим, България да се справя с задачите си с едно ускорено темпо, именно за да можем да достигнем там, където искаме да бъдем. Благодаря ви. Можем ли да зададем въпроси само? Да. Бихте ли посочили какъв е оставащия транш, който трябва да усвои България и би могла да усвои? И имайки предвид този закон, който казвате беше отхвърлен, каква е възможността в такъв случай да бъдат получени следващите пари и каква е възможността този закон все пак да бъде прият? По отношение на първия въпрос, знаете, че общата сума, която България ще получи е в рамките на около 11,8 милиарда лева, да кажем, след намалението, което се случи през лятото. Като извадим от тях 2,7, остават още 9. Така че това са следващите траншове. Те са разделени на 5 транша, които трябва да се поискат в следващите 5 години. По отношение на отхвърления закон, в момента с министър Зарков анализираме възможностите. Знаете, че едно евентуално ново дискутиране от страна на Министерски съвет би отнело време, би отнело обществено обсъждане и търсим алтернативи. За нас обаче е неприемливо и разочароващо отхвърлянето. Знаете, че ако беше прият на първо четене, можеше да се правят много изменения между първо и второ четене, а текущото отхвърляне на закона спира този процес и реално блокира възможността България да поиска второто искане за плащане в обозримото бъдеще. То е на стойност 724 милиона евро. Много често до сега говорихме за общо 20 законопроекта, които трябва да бъдат приети. Какво е числото на тези законопроекти към момента? 22 мерки трябва да минат през парламента. Някои от тези мерки ще минат през един закон, например закона за енергетиката. Това означава, че общо около 16 закона трябва да приеме парламента. Един вече е приет, всички са входирани, всички други в момента седим и чакаме те да бъдат приети. Някои от тях бяха разгледани вече на първо четене в комисия и очакваме, надяваме се, фокусът да продължи да бъде върху тях. Вие оптимист ли сте, дори ако приемем, че този парламент ще съществува до февруари месец, както може би се очертава, оптимист ли сте, че могат да бъдат приети тези законопроекти до тогава и съответно да не бъдат блокирани парите? Аз съм винаги оптимист, иначе няма да мога да си върша работата. Само да ви попитам, понеже преди плановете ви бяха до края на тази година да се направи второ искане за плащане. Очевидно това няма да стане. Какъв е прозореца, в който чисто времеви трябва да поискаме втория транш, за да го получим следващата година? Благодаря. Искането за плащане ще се случи тогава, когато бъдат изпълнени всички тези мерки. Аз не мога в момента да прогнозирам кога това ще се случи. Тогава, когато се случи, тогава ще можем да поискаме средствата. Няма риск от загуба на средствата, риска е от забавянето, но забавянето води със себе си забавяне на всички последващи стъпки. Например, ако има забавяне по инвестиционни проекти, всичко трябва да се реализира в крайна сметка до 2026 година, т.е. забавянето поставя риск напред във времето да не изпълним всичко. А в кое поред плащане и структура на самия план за възстановяване трябва да изпълним условието за 40% намаляване на емисиите от въглероден диоксид? Това условие трябва да бъде изпълнено към 2026 година. Това е крайната цел. До тогава трябва да са намалени емисиите с 40%. За момента все още не сме изчистили механизма, по който това да се случи, както беше казано много пъти. Тоест това до последното плащане може да бъде отлагано като реформа или как? Има и стъпки, които трябва да се случват във времето до тогава, но не са в момента на дневен ред за второто и третото плащане.